Дръпай си на там малко. Чакай, стой. Давай. Давай. А? Да, като влак. Леко. Вратата, касата. Добре. Леко, леко. Трябваше да отворим тъс тако. Чакай. Чакай. Чакай, аз ще го пусна. Хайде, бей. Добре? Хайде. Държа го, държа го. Кой ти е, Славчо? Се те срамче. Че то той ще влезе ли в камиона? Ще влезе ли в камиона? Камиона ще го дигне. Биле, сега ония ще ахнат ли там, всички ти отсрещат. Цяла. Дали жахнат го? Нема носим това, Живот не се. Това е нашия го няма. То борда то ще го дигне. Борда ще го дигне ли? Сега тук много бавно, брат, да е точно. Ще мине, ще мине. Ще мине. Идеално е. Ай, дай, Бъде аз тръгвам долу. идеално. Че вие запушихте трамвая. Или да би да ви да сте с трамвая. Мисля, че колкото вана. Я? Топс. Много ще го вкараме. Види, тук трябва и аз да съм включил в вкарването вече. Добре, мисля, че е по-голям отбор да е. По-голям отбор, да. Доста по. Добре. Чая да се включа аз вече.